Точно в 9. Добро утро. Вие сте с новините по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. В момента се провежда среща между премиера в оставка Кирил Петков и председателя на БСП Корнелия Нинова в парламента. От тази среща зависи как ще се разберат лидерите на двете партии за бъдещето на това. Дали ще има кабинет в рамките на това, дали ще има кабинет в рамките на този парламент. Включваме сега на живо от парламента Ники Минков с повече информация. Здравей, слушаме те. Добро утро. Точно така, неочаквана среща в стаята на парламентарната група на БСП за България между лидерът на левицата Корнелия Нинова и премиерът Кирил Петков. Това, което знаем до момента, е, че срещата е по негово настояване. До тук се стигна, след като вчера пак в парламента Корнелия Нинова и цялата парламентарна група обявиха пред медиите, че спират разговорите с Продължаваме промяната за евентуална подкрепа на втори мандат, излъчен от най-голямата политическа формация в този парламент. Причината – скандалът с изгонването на 70 руски дипломати от България, взет от правителството на държавата. Нека да чуем какво смятат от парламентарната група на БСП относно бъдещата подкрепа, ако има такава. Процедурата в този ред, не мисля, е спазена, но пак казвам, факт е, че Министерски съвет на практика не е взел такова решение. Беше казано, че се проведе някакви оперативни заседания на Министерски съвет, където е дискутирана реципрочността в отношенията с Руската федерация, но факта на изгонване на такъв брой лица не е съгласуван по съответния ред. Но е факт, че са се обсъждали многото дипломати и руски тук, така ли? Ами така твърдяха някои от представителите, но ние нямаме така информация. За нас заседание легитимно на Министерски съвет, на което да е обсъждана тази тема, няма. Вече почти 16-17 часа след снощното безпрецедентно изслушване на премиера, на шефа на ДАНС, на шефовете на службите за този скандал, не е ясно 100% правилен ли е бил хода на българското правителство, т.е. правилно ли е взет според Конституцията и според всички закони на държавата или не. Поне така твърдят представители на другите парламентарни групи в опозиционната част. Вижте. Двама представители на президента са присъствали на този съвет и те са абсолютно запознати с доклада, трите доклада, които ДАНС са изложили на този съвет, от които стана много ясно, че е имало руски дипломати и служители, които са извършвали действия срещу държавата. Това е, всички процедури са спазени. Не е ясно как е взето това решение, защо не е обсъдено с колективния орган Министерски съвет, дори на закрито заседание, секретно на Министерски съвет. Някои от министрите казаха, че е било обсъждано на закрито заседание. Конкретното решение в конкретния момент да се случи това не е обсъден. И защо президента не е уведомен лично какво възнамерява министър-председателя да направи? Вие защото не получихте отговор на тези въпроси в зала. Да, абсолютно не получихме отговор. Реален, действителен, убедителен отговор. И това продължава тази липса на диалог между институциите. А иначе работата на Народното събрание продължава с бюджетният маратон, стартирал в понеделник. Очакваме днес окончателно да бъдат приети всички текстове от актуализацията на план сметката на държавата. Най-важното от които е дали ще получи зелена улица предложението на правителството в оставка за компенсация от 25 стотинки на литър масови горива за битовите потребители по бензиностанциите и каква формула ще изработят депутатите за подкрепа на бизнеса заради шоковите цени на електроенергията на свободният пазар, тъй като подкрепата, която те получават, изтича на 1 юли. Опасността, ако те не получат компенсация, е те да калкулират високата цена на тока през стоки и услуги и по този начин инфлацията от нас да скочи драстично.
Благодарим ти, Николай Минков, от Народното събрание за инфарктната среща между премиерът в оставка Кирил Петков и лидера на БСП Корнелия Нинова. Резултатите от тази среща ги очакваме, така че сме в готовност да включим Народното събрание, за да може Николай Минков отново да се включи и да предаде за последни новини от там. Руският президент Владимир Путин все още иска да превземе по-голямата част от Украйна. Това твърди директорът на американското разузнаване. Еврил Хейнс описва ситуацията в Украйна като доста мрачна. Според нея, за да демонстрира сила, Русия ще разчита на кибератаки, контрол върху енергийни източници и дори може да използва ядрени оръжия. Преди два дни мишена на руските удари се оказа град Кременчук в централна Украйна, който досега оставаше в страни от бойните действия. При атаката срещу търговски център там загинаха 18 души. Вчера руска атака имаше и срещу Николаев, който също е в централните части на страната. При ударите там загинаха 3 души. Присъединяването на Швеция и Финландия към НАТО не безпокои Русия, това заяви руският президент. Владимир Путин допълни, че Москва няма проблеми с Швеция и Финландия, каквито има с Украйна, но предупреди, че ако в двете скандинавски държави бъдат разположени военни контингенти и инфраструктура, Русия ще отговори реципрочно. В Мадрид срещата на върха на НАТО завършва днес. А след 2 години прекъсване, традиционните битки с вино се завърнаха в испанския град Аро. Фестивалът се провежда винаги в деня на Свети Петър. Предполага се, че винените битки са започнали заради съдебен спор между Аро и съседен град за скали в района. Традицията повелява след сутрешната литургия. Участниците, които се разделят на две групи, да започнат да се обливат с вино. Според участниците, всяка година на фестивала се използват около 40 000 литра вино. Връщаме се у нас. Няма билети за морето. През следващите седмици на Централна автогара София установи наша проверка. Една от причините е и фалитите на част от превозвачите. По информация на Теодора Велева, представител на транспортна компания, ръстът на пътуващите през летния сезон, сравнено с миналата година, е много по-голям. А увеличението на цените на билетите е в порядъка на около 5%. Към настоящия момент, като че ли по-засилен е интереса към Южното Черноморие. Днес, например, няма нито едно свободно място по линия Бургас. За Варна все още хората, ако искат да се организират, могат да се възползват от билети и за днешния ден. До Бургас са над 500 човека. Преди пандемията имаше 1500 лиценза за транспортна дейност. В момента активни са 560, така че броя на операторите драстично е намалял. Още новини може да намерите на сайта ни www.bntnews.bg. Сега продължаваме с прогнозата за времето с Тодор Беров. Както обявихме по-рано, сме и в готовност да включим Народното събрание за резултатите от срещата между премиера в оставка Кирил Петков и Корнелия Нинова, за да разберем дали БСП ще даде своята подкрепа за кабинет в рамките на този парламент. След това е и предаването 100% будни. Останете с Българската национална телевизия. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Горещо ще бъде времето в петък, като максималните температури ще са между 32 и 37 градуса, но през втората половина на деня ще има и валежи и гръмотевици. Следобедни превалявания се очакват на отделни места и през почивните дни, като съвсем слабо и временно ще захладнее. Преди това и днес над страната ще преобладава слънчево време с дневни температури между 31 и 36 градуса, в София около 31 градуса. Ще духа слаб вятър от изток-североизток. Предимно слънчево ще е времето и в планините, с малка вероятност за следобедни превалявания в масивите от Западна България. Вятър ще е умерен от изток-североизток. Максималните температури в курортите ще бъдат от 20 градуса на Леко до 29 градуса в Банско, в Боровец и Пампорово около 23-24 градуса. По Черноморието също ще е предимно слънчево, ще духа слаб вятър от изток-североизток. Максималните температури ще са от 27 до 30 градуса, температурата на морската вода около 23 до 25 градуса. Вълнението на морето ще бъде слабо. Такава е прогнозата за времето. Желая ви успешен ден!